Здравейте във втора част, където ще правим топ 10 факта за баба. Баба. Махни на хората. Номер 10. Цветът сиво. Баба, защо цветът сиво ти е любимият? Не знам, успокоява ли, не знам. Не харесвам го просто. Пък сега е най-модерният цвят. Знаеш ли кой е цветът на годината? Сиво и бежево са за тази година. Не е парасковено. Не, сега Оранжево. млечно, млечно бежево и млечно сиво. Номер 9. Плодовете ягода и портокал. Вече са ягода. Ягода. Плод. Портокал сок. Защо са ти любими, бабо? Кой мога да каже, това ми хареса. Не сте разбрали. Какво? Е нещо... Какво? Харесва ти цвета им, мириса им, вкуса им. Просто те ми допадат. Номер 8. Топлото време. Топло време, не студено. Защо харесваш топлото време? Защото на студено не мога да издържам, на топло издържам. Когато е много топло. Пак на сянка се седя и пак ми е добре. Номер 7. Шоколад. Баба, защо ще харесваш шоколад? Какво? Защото шоколада е най-хубавото нещо. Хубава рамка. И ти харесва? И на мен. Номер 6. Маратонки. Ти видове маратони. А защо? Защото са най-удобните обувки. Най-удобното е да ходиш с маратонки? Да. И на мен. Номер 5. Шопинг. Но преди това е въпрос към предишната категория. Кои са ти любимата марка маратонки? Найк. И пак. Номер 5. Шопинг. И Пума. А шопинга защо? Защото ти се повишава адреналина, като пазариш. Супер. Сега въпроса към категорията. Кой ти е любимият магазин за пазаруване на шопинг? Зара. А с кой най-много харесваш да ходиш? В Зара. Ама не с кой? Сама. Го повтори. Сама или с някоя внучка. Номер 4. Новите съседи. Защо ти е любимия сериал Новите съседи? Защото той ми е най-любимия. Защото играят много естествено, много хубаво. Много добре артистите и въобще и ми харесва и филма като филм, като сюжет, като всичко. И на мен. Въпрос към категорията. Първи или втори сезон би избрала? Всичките сезони. А кой ти е любимия актьор или персонаж от там? Всичките ми харесват. А кой ти е Антонио. И на мен. Номер 3. Куче. Защо харесваш кучетата? Повече ги харесвам от котките. Защо? Защо трябва да не някакво животно, харесвам куче. Котка по-малко. А коя ти е любимата порода куче? Ретривър. А кое е любимото ти куче? Или лабрадор. А кое е любимото ти куче? Чарли. И на мен. Номер 2. Ни нарича парфюмът. От парфюмите харесвам най-много Нина Ричи. Защо мирише най-хубаво? Не знам, така... Той ми харесва най-много. Не ми допада. Въпрос към категорията. Имаш ли Нина Ричи парфюми? Сега. Сега нямам, но съм имала, когато имаше горе-коми. Много ли обичаш да се фъскаш с тях? Да. Номер 1.
кръстословици и судокута. Даже сега правиш това. Да. А защо? Защото ме забавлява и ми занимава. А сега бонус фактът. Бонусът. Дълга коса. Баба ти защо харесваш дългата коса, си с къса? Защото човек като старее, ако изкъса коса, една жена, ако изкъса коса, прилича на мъж. Ама ти сега си с къса коса. Не съм скъса, дълга ми е. Колко ми е дълга, дора ми не. Не съм постига на мъжки фасон. Като видиш някои баби, посегани мъжки фасони, мустаци имат и мъжки фасон, няма как ще са жени. Да. Кое да ти повторя? Това, което казах току-що. Че спират хормони, женските хормони. Да, след менструацията. След менопаузата. Менопаузата при жените, нали, настъпва там след 50-60 години, като завърши жената и спират женските хормони. И някои заприличват на мъже. Като джендър. Това беше от нас за тази вечер. И за... може би след една седмица някъде. Така че... абонирайте се за още такива видеа.